Сега, нека проверим дали можем да превърнем 1,501 в проценти. И това, което искаме да направим, е просто да изпишем това количество като нещо върху 100. Така че можем да кажем, че това е същото нещо като 1,501 върху 1. Не сме променили стойността му, но нека го умножим сега по 100 върху 100. И когато правим това умножение, не променяме стойността на израза, защото просто умножаваме нещо по 1. Но когато го правим, ще променим начина, по който го представяме. Така че в знаменателят сега ще имаме 1 по 100, което е доста ясно. Това ще бъде равно на 100. И след това, числителят, там искаме да умножим 1,501 по 100. И така, че получаваме, ако умножим това по 10, ще преместим десетичната запетая с една позиция надясно. Но ние искаме да го умножим по 100, т.е. още веднъж по 10 трябва да го умножим. И така ще преместим отново десетичната запетая. Така, че общо ще сме преместили с две позиции. Умножаваме по 10 два пъти или умножаваме по 100, както искате го разбирайте. Така, че ето тук ни отвежда десетичната запетая и получаваме 150,1. И вижте, че сега написахме 1,501 като 150,1 върху 100. Или 150,1 на 100. Нека го запиша ето така. 150,1 за 100. Което е същото нещо като 150,1%. И сме готови. Всъщност, в действителност това, което направихме, ако искате да упростите целият процес, умножаваме това по 100, за да получим 150,1 и след това казваме, че това е процент. Затова и не пропускайте да запишете знака или символа за процент.